Една от любимите ми теми е така нареченото нивелиране на леглото. Нали, всички знаем, че всъщност нивелиране се прави с нивелир. Но това е въпрос на гледна точка в терминологията. Сега по-скоро ще се акцентирам на това как да го направим паралелно леглото на хикса, което е по-важното, а не да е нивелирано, защото принтера може да стои гътнат на 45 градуса настрани, пак да печата и всичко да е наред. Та въпросът е такъв. За да стане нивелирането, първо трябва да е много добре, така нареченото нивелиране, трябва да е много добре настроена гредата на т.е. хикс релсата, не гредата, ами хикс релсата. В идеалния вариант би трябвало да стане с някакъв много прецизен уред, обаче това не е абсолютно задължително. Но е доста добре, ако някой използват такива калибриращи пръчки. Това е калибрираща пръчка. Една използвам за лявата страна, една за дясна. И в момента може би всичко е почти добре, но за всеки случай трябва да го проверя. Така. И така, вече калибърчетата са на място. Тук е 100 мм. Съответно, другата страна е на 100 мм. Използвам за база, нали, самата рамка на 3D принтера. Това е най-сигурното. Ляво, ясно. И сега ще направя тест. Ако го повдигна, дали опира при нулевата позиция пак. В моя случай, в този случай се вижда, че отдясно калибър е опрял, нали, той не мърда изобщо. Отляво обаче калибърчета е на около милиметър и половина под нивото. Аз съм спрял захранването на принтера и ръчно ще задвижа левия стъпков мотор, така че да се изравни всичко надолу.
После ще ги включа, ще го задвижа, нали, от пулта за управление нагоре-надолу и пак ще направя проверка дали се е запазила тази оптимална паралелна позиция. При мен, след като съм базирал много прецизно хикс направляващата спрямо рамката, с двата калибъра много лесно става отляво и отдясно да направя паралелна основата на хикса. Така ще го направих вече отпред и сега ще преместя плочката, за да го позиционирам прецизно и отзад.